Мими, представи се на влога за хората. Не, не искам, мога да се наугадам. Перфектна на Мими. Айде, Мими, представи се. Така е, вече хората знаят името. Мария, Мария. Ако... Мария, Мария. Мария. Мария два пъти. Какво ще кажеш за камерата? Уникална е. Уникална е. Камерата ли? Canon 700D с обектив Sigma 24-70. Перфектна е. Какво ме питаш, Мини? Какво ще си забавам, казваш? Не, това не е продуктово позициониране, на мен никой не ми дава пари. 70 цента ли какво беше? Да бе, 70 цента. А ти ги гледаш? Не съм гледал това с задника на Иво. Трябва да го гледаш. Нищо, и твой задник ще го има на клипче. Ще имаш повече. Виж как си знае, така. Армане, той също знае. Те не беше ли върху теб има такива издевателства? Добре, Армане, си Армане, си какво ще кажеш ти за тази като вечер? За твоите приятели? Като сексуален турмоз от... Бата, че си ти хради оръжия ден преди два дни и той сега ми написа мерси, брат. На кого? На един пич. Няма да казвам една, защото мога да го гледа. Е, нека го гледа? Не. Не. Хайде, ще го направиш по-известен. Тя ти какво ще кажеш за влога? Не знам. Е, ба си скука. Ба, много си скучна, Ива. Така е, да. Така е, да. Е, разкажи ни за теб. Разкажи ни за Snapchat сторитата ти. Какво за Snapchat сторитата? Разкажи за тях. Какво за тях? Прима оригинал, бате! Аниме, манга, бариме, ганджа. Аниме, манга, виждам нещата като ванга. Знам ви, че пушите куцу. Маската ти сме, карги бушино джуцу. Кучко, давай слей, слей. Прави ми косплей. Гидите с мене, бате. Ти си чулинче, а аз съм покаке. На твоята покличе и правим покаке. Доброто хора, и да, мустака ми е странен. Мустака ми е много странен, защото за първи път от много месеци не ме мрази тази сутрин да си оправя мустака. Защото реално погледнато просто един колега, приятел, не колега, обръгах се, защото ще спа, ме помоля да си оправя мустака, защото аз не си го правя такъв по принцип. Преди си го правих много, но никога не съм го рязал и просто го оставих като нормална брада, нали? Мустака ми реално е мега, мега дълъг. То стига ми почти до окото мустака. И ако някой пак ми каже, он приличаш на Венци Венц, бе ти поцелей на вате! Имам мустак много при Венци Венц. Буквално, мустака сте много бавно, как ви го кажа. Този съм го рязал някакъв път, я така го оформям, но общо взето този мустак просто е по-дълъг от на Венци Венц, по-истински и мога да ви разкажа защо историята. Мога да ви разкажа каква е реално историята за това, защо аз имам мустак и Венци Венц имам мустак. Защото 2015 година аз имах мустак, Венци Венц нямаше мустак 2015 година, до момента в който бях на Tattoo Expo България и ме татуираха ето това, чест пейса на гърдите. И Венци Венц дойде, докато ме татуират, и каза, ба сякият татус брат, омага ба сяките мустаци. На следващия си лайф Венци Венц имаше мустак. Затова смятам, че Венци Венц ме копира. Дори не се шегувам. Дори не се шегувам. Не, не ме копира, но просто мустак. Това ми е 100% шура, така. Просто няма друга причина. Аз не мога. Защото това е. Това е. Еми, хора, отивам се обличам хора на работа, защото им чуш пак закъснея. И това не е окей. Хареса ми колко е светло в този асансьор. Сол, това е сърка. Братче, ти си на етаж накрая. Някой стоим в асансьор от 3 минути и той просто си бле в телефона. Така ли, бе? Си си блял в телефона, бе. Anyway, най-накрая сме в брейк след огромен работен ден. Това може би е най-трудното нещо за намиране днешно време. Помолих един колега да ми вземе желание от живота от бюфета и той реално ми взе желание за живот. Не мога да повярвам. Пак ли ще пиеш кафета, бе? Пак ли ще пиеш кафета, бе? Това е просто много пари, това всичко е изкарано от рап, искам да ви кажа, хора. Благодаря ви на всички, които ме подкрепяхте в това да си напълня портфела страшно много. Много супер яки сте. Това е супер новото участие, което правя постоянно от гледане в YouTube и така нататък. Слушайте, Миш Маш, се радвайте на богатството ми. Много ме кефи как тук с Миш Маш, има цял ден и абсолютно няма абсолютно никаква работа. Аз буквално си гледах сериали. Цял шибан ден. Ето го то красавец, ето го бе, вижте го на зума бе, ау. Бате, искам и моята кожа да ни беше такава, без нито една пъпка, бъде, гледай. Аз съм като... Брат, аз съм имал пъпки много. Бате, аз съм като секта в челото.
Малко френдли вайер. Буквално тук щяхме се качим в асансьора и той заседна на отворена врата. Буквално ако бяхме с 3 секунди по-рано, щяхме да заседнем. Какъв е твой коментар? Той толкова срамува пред камерата. Много му е гадно пред камера. Господин Зьонг. Точно така. Ох, аз го следя. Следя те. Камерата следи, камерата те обича. Фак, той бяга. Най-накрая съм си в нас и хора, искам в момента да ви покажа нещо, което заснех при малко студентски град, защото през цялото това време, където тия дни направо поудявам. Значи, щупих си адаптора за картата, тази microSD картата, и направо поудявам, защото използвам една карта, която от 2008 година и е 4 гигабайта, и понякога нещата, когато снимам, се изтриват автоматично, защото карта просто иска да ги запаметили нещо, защото е преебана. И най-накрая отива си купа на нали, дата и то пича ми каза, еми в момента нямам до 40 минути получавам доставка. Какво правя да имам 40 минути в студент град? Обикарах безделно, нали, така не съм безделно. Викам, а то път поне обикарах с целите да гледам кифли. Искам да видите това видео. Добре, това видео реално е една маска, която без как я заснех, докато ходеше на платформи. Само поемам какво е, ако мисля по платформи, за хори в сняг, бе, бате, what the fuck. Но да, просто да покажа това нещо, за да запълна 30 секунди аз от живота на този влог. И в момента дори не знам как така направих сянка с ръка. Окей, накрая сме тук, окей. И така хора, днеска беше доста окей ден, но беше малко скучничко, не знам. Просто днеска беше от тези дни, които не става нищо, просто нищо не става с ден. И сега като най-накрая съм си в нас, всъщност искам, имам да направя някакви нови работи. И трябва да си ремайна на себе си да спра да пия нощно време, докато като на другия ден съм на работа, защото днес просто ме болеше глата цял ден, защото вчера пих някакво супер силно вино. Но си заслужаваше, заслужаваше си виното, беше много найс. И влизам в един зимен период, който всяка зима, като влядат човека да седна аз малко да ви разкажа за този зимен период, за който ви говоря в момента. Влизам в зимен период, в който всяка зима имам пъпки. Всяка шибана зима имам пъпки, бата. Това е ужасно. В момента съм потен на гъс. Да. И всяка зима е така, стара и почва да ми избиват пъпки на лицето. И аз не знам от какво случва. Имам чувство, че защото ям преклено много храна и преклено много месо и всякакви такива работи, но месото никога не е преклено много. Каквото си говоря. Аз имам нужда да се наспа, защото тия очите ми буквално черни, бата. Имам нужда да се наспа. Много добре. И не знам какво се случва. Гледайте, гледайте тия черни очи. Няма значение. Anyway, хора. Няма да ви бавя повече с моят момент живот. Дайте един сабскрайб, един лайк и да си набиете една тапанарка или тапетарка. Набийте си една тапетарка, защото е нощно време и човек спих по-добре с една тапетарка. Хай! Force.
Sad man shot by force. You going on by five courses with no ketchup. Just sauce. Raw sauce. Boom, boom. Yo, yo. Yeah. Patinko skrrrra. Papa kakaka. Skiri papa. And the boom, boom, brrr, boom. Skia. Tutu, boom, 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 boom. Boom, boom. Yeah, I know.